Предлагаме социалните плащания да последват ръста на минималната работна заплата. Вдига се минималната работна заплата до година, настояваме това да касае онези 14 социални плащания, които правителството замрази. Това са обезщетения за отглеждане на дете между 1 и 2 години, парите за децата с увреждания, парите за близнаци. Предлагаме детските надбавки за първо дете да станат от 35 на 50 лева. Само че всяко нещо в един такъв бюджет трябва да бъде икономически обосновано. Няма лошо с това различни социални плащания, каквото е това, да бъдат обвързани с минималната работна заплата, ако минималната работна заплата в България се определяше на база на ръста на производителността на труда. И тя беше обвързана с растежа на икономиката и възможностите на икономиката. За съжаление, през последните години минималната работна заплата расте и продължава да расте на един административен принцип. Административен силов принцип, който по никакъв начин не е обвързан с растежа на производителността и растежа на икономиката. А всички социални плащания, техния размер зависи именно от вноските, които постъпват в бюджета, било на ДОО-то, било на републиката, тъй като самите вие знаете, че бюджета на ДОО 53% се финансира от централния бюджет, от данъци, а не от осигуровки. Смятам, че без да има такава връзка и такава икономическа логика, всичко останало наистина е популизъм. Истината е, ние след малко ще започнем вероятно и обсъждането на големия бюджет, че вие не можете да осигурите растеж на брутния вътрешен продукт и затова не може да повишите социалните. Вие казвате на българския народ, че сваляте растежа от 2% на 0,8%, нали така? Не е за другия бюджет. Казвате, че няма постъпление. Не искате хората с високи доходи да имат по-голям принос. Да не цитирам тук 185 страни членки на ООН, така е в целия свят. Изведнъж отивате на риторика на комунизъм. Тоест, лошо е, когато растяха доходите на българите миналата година и растежа гонеше 2%, а сега е добре, когато вие необяснимо защо сваляте растежа и замразявате доходите. Нека да кажем на българските граждани, вие предлагате замразяване на всички социални плащания, защото сте некадърни и не можете да качите растежа над половината от 2%. Не, това е. Остава ви за 2% растеж, вие сега ни предлагате замразяване на плащания. И какво очаквате, да ръкопляскаме на замразяване на социалните плащания ли?